Роден през 60-те. Време на промени и дух, който не се подчинява. Още като дете, кубинецът усеща, че животът е битка на душата. От спортните клубове по борба и бокс, той преминава през дисциплина и болка. Но нещо в него търси повече, не в медалите, а в тишината между ударите. Научава за таен клуб по Шотокан. Година чака, докато бай Димитър му отваря пътя към съдбата. В клуба на Шихан Дянков кубинецът получава урок, бойното изкуство е философия, а победата – вътрешен мир. Години по-късно, пътят го отвежда към Вин Чун и Тайчи. Всяко движение става молитва, всяко дихание – врата към безкрайността. И тогава съдбата го среща с великия китайски даос, доктор Ван Циенцюн. В академия Ханлин той завършва не просто обучение, а завършва себе си. В чужбина се появява нов учител, стар японец, потомък на нинджа клан. Скромен, тих, с поглед, който вижда отвъд думите. И кубинецът разбира, знанието не се учи, то се наследява през сърцето. В живота му има 3 срещи с сили, които не могат да се опишат с думи, само да се преживеят. И тогава пъзелът се подрежда. Всичко, което е било болка, става път. Всичко, което е било страх, става сила. Това е пътят на кубинеца. Пътят на безкрайния дъх. На човека, който откри, че истинската битка е вътре в нас. Посветено на бай Димитър, човекът, който отвори вратата към съдбата. Автобиография на кубинеца, пътят на безкрайния дъх. Скоро във видеопремиера.